нашите гости за автентичния фолклор и за ведрото настроение, което създадаха. И продължаваме нашата програма. Училищният живот винаги повече или по-малко е бил подчинен на идеологически цели. Родените по-рано помнят училищния си живот от 70-те години. Комсомолски събирания, пионерски срещи, забавни вечеринки. Колко се вълнувахме от деня, в който преминавахме от една условна степен в друга. Спомняте ли си събирането на хартия, на вторични суровини, брането на лайка? Всички пеехме в хора, участвахме в самодейни театри, в спортни школи, различни кръжоци, изпълнявахме норми, зададени ни от пионерските или комсомолски организации. Но едно остава непроменено във времето – обичта ни към народните танци. Танцова трупа към училището ще представи танца детско настроение. Художествен ръководител, хореография и постановка – Серафим Калоянов. Един изключително специален поздрав от един изключително малък и разумен човек. Чакай. Галит Вергилов ще поздрави всички с стихотворението "Българско дете". Текст Ангелина Жекова. Сега ще ти. Има на земята малка приказна страна, за мнозина непозната, но за мен е тя една. Някога през вековете тук е стъпила с парух, завещал на синовете български юначен дух. Всичко ни е скъпо в нея, обещани сме да расте.
объркване. Ученици от нашата гимназия под ръководството на Димитър Виденов в едни много далечни години печелят призови места на републикански спартакиади по спортна гимнастика. Родените по-рано от мен съм убедена, че го помнят този период. Спортните традиции и днес живеят в нашето училище, макар и нашите ученици да са добри в едни вече други спортове. За сметка на това обаче все така полагат усилия в учението. Веднъж учител, цял живот учител. Поздрав към всички, които в душата си са все още учители, от Юлиана Илиева, победител в училищния рецитал, посветен на юбилея с стихотворението "Българи будители". Българи, будители народни, творци на ярка, жива светлина, живяхте в мрак, но с дух свободни, вървяхте сред пределите ни родни, в път трънлив, по път към висина. И семето от вас любов посято, след време раждаше прекрасен плод, и словото ви, живо и крилато, превръщаше се в слово свято, събуждащо заспалия народ. И вашите следовници след време, будители, учители добри, понесли благородното си бреме, се бореха теглото да се снеме, да светъл ден навред да зазори. Българи, будители народни, творци на ярка, жива светлина, живяхте в мрак, но с дух свободни, вървяхте сред пределите ни родни, в път трънлив, по път към светла бъднина. И след жизнерадостния поздрав на нашите гости, се връщаме към нашите постижения. 75 години не са малко време, цял един живот. Или иначе казано, сумарната възраст на водещите минус едно пълнолетие. През този живот се случват толкова много неща. Поколенията се сменят се ценностите, интересите, възможностите. Днес ние се интересуваме от неща, които нашите дядовци са смятали за фантастика. Играем спортове, които преди години са се приемали за обикновени игри, но пък сме добри в тях. Учим по друг начин, защото старите начини са ни чужди и безинтересни. Но също като вас, уважаеми бивши възпитаници на нашата гимназия, ние се гордеем с нашите постижения, награди, пътувания и знания. Днес в залата сред нас има много учители, отдали живота и професионализма си на нашето училище. За съжаление, има и учители, които не дочакаха този юбилей, макар че през целия си професионален живот, като учители или като директори, са подготвили в частност и нашето честване. От името на всички нас, Борислава Ивайлова ще поздрави нашите и вашите учители за положените грижи и старания с стихотворението "Ръката на учителя" от Харалампи Харалампиев. На теб са ти останали длъжници, поетите на всички времена, от огъня на твоите зеници, запламнали сърца и знамена, а ти гориш, безименен и скромен. От теб животът става по-красив, не ти е нужен паметник огромен, щом гледаш с погледа на всеки жив. На теб са ти останали длъжници, поетите на всички времена, догарили са твоите зеници, на другите дарили светлина. Зато и на место паметни граните, и спомените наши си изгрял. И всеки помни по един учител, и стръмното ръката му подал. Днес в залата, освен родители, учители и гости, има и много бивши възпитаници на Метковската гимназия. Вие, нашите учители, сте настоящето на гимназията ни.
Вие ни учите на общопризнати ценности, културни и научни достижения. Приобщавате ни към класиката и знанията, които са ни необходими за живота в обществото. Но ние сме бъдещето на гимназията, на селото, на държавата. Ние сме тези, които ще променят образованието, здравеопазването, пътищата и ще градим новото настояще. Ние сме тези, които ви припомняме всеки ден какво е да се радваш на живота, да се забавляваш, да празнуваш живота. Следващия поздрав е от група Фолклор на етносите с закачлив танц с художествен ръководител Маша Викторова.
тази година спечелиха голямата награда на фестивала в Търново "Отворено сърце". Бъдещето, тъй като вие ни учите, че бъдещето е невъзможно без връзка с миналото, че годините се трупат, дори когато са 75, за запазване и предаване на традициите, старша група за фолклорни танци ще ни поздрави със следващото Дайчово хоро. Художествен ръководител, хореография и постановка Серафим Калоянов. танцори. Днес на нашата сцена се събраха миналото, настоящето и бъдещето на Метковската гимназия. Гимназия с традиции,
гимназия, дала на българското общество много професори в различни области – лъдци, инженери, учители, музиканти. За всички уважили нашия 75 годишен рожден ден е следващата песен «За теб, България». училище отец Паисий. Изключително много. Благодаря, че бяхте част от нашия празник. Каня от името на ръководството на училището всички гости обратно в училищната сграда. На всички останали пожелавам приятно изкарване на традиционния Метковски събор. Бъдете живи и здрави! Учениците на автобусите са на площада.